И здравейте хора, аз съм Фата Григори БГ и днес ще играем на Майнкрафт оцеляване. Това си ми е първия клип на Майнкрафт оцеляване, няма да е дълъг. И този свят определено ще играем дълго време на оцеляване и такива неща. Ще го развия доста и тогава ще го спра. За сега... О! Измери, бе! Какъв е този спек, бе, да му е, бе, мамата грозна, бе! Чай! Ами, в момента нещо ми става с компютъра. Умире, бе! Умире, бе! Какво ти става, бе? Еее! Умирете! Айде, бе! Мъртва си! Мри! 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 Мри, гадино! И слънчето ми свети в момента в очите. Чит! А няма перде! Искам перде! Това няма да е повече. Много е важно да тепате очите. И в момента мисля, че имам огромен късмет за тези очи. Да се ебе мамата грозна. Добре. Вече имам вълна. Месо. Трябва да се залавяме с дървата. След като напълня инвентара, ако не съм намерил село до тогава, ще си направя къста, но сигурно ще е подземна. Аз лично предпочитам не късти, които не са подземни. Не знам, знам, че те подземните са по-добри, но просто ми харесва да правя нещо по-хубава къста или такова. Просто да е по-красиво. Но да, се направя подземна, защото на оцеляване си е доста добра идея подземната, пък по-натам, ако се развия повече, си я направя външна. А и няма какво толкова да обзавеждам все пак. О, ти ебе мамата, мръдна, заболя ме ръката нещо. И интересното на играта е, че много хора я гледат и си е просто известна и... Ако слушате някаква музика, не обръщате внимание комшиите да дигат клапон. Браво, комши! Хайде, тъпо дърво. Ще гледам да взема повече дърва. Дървце. Също мога да ми потреят тези. Свинкя! Здравей, свинкьо! Ти ми стъпа. Тъпа свинкя! Това свинкьо! Не се би! Не се съпротивлявай! Аз лично не харесвам да пускам допълнителен тест. Защото няма смисъл от него. Ела, копа, бе. Айде! Не гръмна. Айде, мира, бе. О, айрон. Леле, като ми свети слънце, очите е трудно за виждане. Тъй, че ще направим нещо. Толкова ли камък зри... добре. Ще си взема още малко дърво. Ще влеза в мината.
И от уидите на Лобуш, които аз мисля, че повечето абонати са ми заради уидите на Лобуш, пак казвам, както в миналия клип за мен, аз мисля, че най-добър е Катастроф БГ, но да. Но пък само че на Майнкрафт, на Лига не мисля, че на Лига е най-зле от уидите на Лобус. Аз мисля, че от уидите на Лобус най-добре е братовчет ми Nightwolf BG е най-добър на Лига, па съм аз, па е Столкъра, па е брат ми, па е това Катастроф BG. Но да, жив и здраво момчето. Все пак аз уважавам хора, които имат 3 кенефа. Може и 2 да има, се не помним. Аз лично имам 1 кенеф, но за мен кенефите са нещо много важно. В смисъл, на това се гради обществото. На кенефи. Всяка къща има кенеф, нали? Ами разбира се, че 100 за дом е домът без кенеф. Само домове с кенеф са важни домове за мен. Аз ги възприемам като къща, истинска къща. О. Верно ли е, мамо, девен? Проклятото слънце продължава да ми свети в очичките. Очичките ми! Тук ли без входа? Очевидно не. Може ли да скопа айрон с тази кирка? Не. Ми забравил съм от дълго време, съм играл. В момента се набавя колкото му повече камък. Защото най-добри са сечивата от камък, от дърво са много лоши. Вижте с кирката колко много време ми отнема да чупя нещо. 16 камък. Окей, нещата са. И много бързо се хъба. Ма аз верно ли? Добре. Добре, значи, будала човек и забързано куче го хапе, тъй че не бъдете будала. Взимайте пример от мен, аз съм много... Смисъл, може да взима някой пример от мен, аз съм много свестен човек. Да, така... Цивилизован, никога не съм пцувал. Всичко това, разбира се, са лъжи, но да. Хайде. Ти идва с мен, копелен пръст. С другото, секирата е много по-добро оръжие от меча. Но сега се използва меч. Не искам кокошки. Дразнат ме. Дразнат ме перата, които постоянно ми дават. Добре. То това тук да не е свине ферма, бе. Умри, свиньо! Умирай! Аха! Дай да сяпна. Близко. Лелен, като ми светят в очите, много трудно виждам това, какво има вътре в тунела и... С това може да се направи торчове.
Да, знаете ли, че си направя този човек? Абе, знаете ли, че май вече се стъмни? What the fuck? What? Чакай, какви беха тези неща? Нищо. Айде, Войчо. Аз не съм от най-думастите хора, така да думам постоянно. Просто няма за какво да говоря. И които от вас гледат кетч, това е за тях. Всички говореха Ренди Ортън с Брок Леснър. Да, много хора харесват Ренди Ортън, а лично харесвам Брок Леснър, защото самият човек си е здрав и със сигурност, ако не беше на ушки, може да победи всеки. Почти всеки, според мен. И то си се знае, че Ренди Ортън си изяде боя. Какво всички се правите? Ренди Ортън се бие, Ренди Ортън се бие. Отеца накрая не би. Кой ли зна прав? Отеца. Така че слушайте отец Григорий. Отец Григорий е мъдър човек, човек на Бога. На майките облеза. Да, бе, ще ебам майката. Ела, бе! Не се съпротивлява. Дете на природата. Ела! Ела, тъпа краво! Леле, тия крави дават голям спорт. На майка ти, краво, краво. Съжалявай, съм храме. Не харесвам такива гори, като тази там, че изкачвам планина. Време. Ела, прасе. Ти си на пътя ми. Давай, прасе. Ти не си на пътя ми. Добре, аз съм много лост паркурист. Се зазелявате ли? Да. Не, бе, мамата. Аха. Мразя да изкъсвам планина. Пусти, изкачих планината. Така, планина. Ще те победя. Побеждавам я. И каква беше файдата? Изкачих планината самото. Изкачих планината самото. Добре, верно ли трябва да съм такъв ретард? Изкачих планина и какво? Няма нищо. Виждам водата.
Точен съм, бе! Чакайте, че видях. Това ми е любимото цвете в Майнкрафт. Те си взема някой. Много ме кефи. Здравей, дърво, прекрасно мое. Иска си да ти ебе майката. С тази прекрасна секира. Как в лобите и предадете се да. Я има глина тук, не ми се притръбала. Много деве. То дърво аз си имам, но винаги как? Уху! What the fuck? Сега това село ли е? Май намерих село. Какво е това? Добре, за пръв път виждам нещо такова в Майнкрафт. И ми е странно. Мисля, аз съм на такава версия и... Не очаквах такова нещо. Мри, бе! Ох, храна! Ох, ау! Това кога свършва, бе, скоро? Тъпа вещица! Макар че има хубава къстичка. Може пък и в нея да си живея. Вече ми е готова. Просто малко по-голяма да е тераста. Добре, значи вече решихме къде ще ни е домът. Yes. Значи вече знаем къде се заселваме в тази прекрасна къста на вещица. Къде ми е легалцето? Здравей, лего. Слагам те тук. Този казан не ни пречи. Хубаво. Имам си джамове. И някъде тук ще си направя мина. Нищо не ми пречи. Краво! И мислех, че повече ще обикаляме хора, но това място просто ми хареса. Сега имам два крафтинг тейбъл. Прекрасен изглед.
Какво стих да направя? Забравих. Ода. Някои полезни неща. Камъни, дърво, не, това да си вземе. Айран, въглища, вълна. Не, месото си го запазя. Цветя. Кожата си взема. Еми, да, за сега друго не ми трябва. То се стъмва, Може си направим градин. Да, градинка ще ни помогне. Колко? Там има крави, може да си направим риза. Къде си, краво? Добей! Да, ти си следващата. Ама искам кожа! Кравата е две луди от трета дава атак. Леле, къв е това кравешки спринт? Во! За колко имам? Още две ми трябват. Очите ми! Проклето слънце! Да, стигни. Краво! Краво, ела, краво! Мерси, краво. Тази мръвка ми дойде добре. Аз убих горката вестица, сега обитавам къщата й. Вестицо! Чуваш ли го? Защо вземах печката, добре? Сега първо да си направим бронята. Харесвам да си боядисвам дрехите. Ах, на мъжа путката пропаднала. Но е време за нас, която може би няма да е тук.
ще бъде ето тук. Ето тук е много хубаво място за градина. Опа. Къде са въглените? Еми, казах, че не съм от най-приказливите, става ли дума за такива неща. Сега, което много обичам, винаги съм го обичал да сега рутината, която правя. Не е лоша тази мина. Хайде, копай! Копай, тигре, копай! Копай! И това се прави като човек не говори, не е интересно. Много клипчета. Айде, ранце.
Искам поне 3 айран за една кофа. Охо, може да си направим ферма за захарна. И нещо, което да кажа, няма. Дайте да видим колко тук се е получило. О, телефонче. О, ще ти е бе, мамата. Ало. Аз сте у нас. У нас съм защо? Дома! Не, отиде да вземе някакви пари. Ай. Малко прекъсване бе съм извъннал телефона, добре. Тъй като не съм отново говорещите хора. О, всичко е готово. Не съм много говорещ човек и мога да пусна някаква музика. Нищо идиотско. Се слушаме сезони. И всеки да ходим да си водим. Нема. Прекалявам с тази песен. Трябва да си направим. Това се слушате. Малко музичка, защото аз не говоря много и. Обичам зимно време да пикая по снега. Черно Фередже, това е на групата. Пишката да си въртя, как обичам ранна пролет, сливата е цъфнала. Че от опито и го зная, пак започва ебанта. Ай, обичам жарко лято, Да се върху трева. че от опито и го зная, влизат сламки в газа. Най-обичам с хуй да бруля орехи през есента, че от опит той го зная, падат путки от върха. Падат путки от върха. Падат путки от върха. Падат путки от върха. През есента с черно фередже. Това беше много кратка песен на Черно Фередже, но много хубава. Мога да пусна още някоя. Но не знам коя. Аре, Хаскова. Хасково затвора на криминалните утвора. Там сме се събрали цигани, турци, арменци. Хасково затвора на криминалните утвора. Там сме се събрали Цигани, турци, арменци. И с малки чукчета, ние чукаме чакълчета. И скирки лостове. Поправим мостове. Малки чукчета, Чук-чук, ние чукаме чакълчета. Скирки лостове, поправе хостове. всичкото въшка под
Добре хора, сега мисля да направя, да влеза в мината малко. Влизам в мината, а вие да слушате музика. Я пак ти намерихме мина. Дайте малко да я проуча. Вот няма никакви чудовища. Не. Хората, не съм случайно спрял чудовищата, защото... Не съм ги спрял. На тази лава да ми е за... Добре, да видим нещо, което да... О, в тази мина има много айрон. Странното е, че май верно съм спрял чудовищата, това ли ми харесва. Защото без чудовища не е интересно. На мен ми е интересно. Сега мисля да пусна една много яка песен на Червен ФРДЖ. Знам, че на хората си им хареса. И си направих скалата. Поръкия, повиках жената. Я пък... А пък тя да вземе в коридора горката. Подхлъзна се, че падна и си счупи ръката. Бихме по две бири, докато дойде сестрата. Метнахме и по вино, вратнахме главата. Напих се, ядосах се, че като хванах петлата. Повърти и счупих краката. Че да си скубе косата, взе да ме обижда и кълне маскарата. А пък аз понеже бях поел без вината, провикнах се юнашки. Да е жената. Ама тя не млъкна и събра махалата. Дотичаха съседи и разбиха вратата. Видяха я простряна и с пяна в устата. Повзеха тая ритът, за да млъкне свинята. Вързахме я здраво да не шава змията. Напъхахме и вестник и чорапи в сурата. И хайде през балкона я метнахме с лопата. Ако може, ползвайки гората. Купихме каса бира, за да стоплим душата. И май се понапихме. Изкофя ми главата. Събуждам се
Отдалече ми се вижда чешмата. И чудя се, къде ли ми седява жената? Хей, с черно перече. Това не ми хареса. Сега му е бах майката на тъпото копере. Да му е бе мамата грозна. Имам и някакви ресурси. Забравих си ендърманите на парата. А имах такива хубави неща. Деца ти е бах майката копере. Това вече беше прекалено. Прекалено! Ти казвам, прекалава. Край. Тивам да покажем на този тип как се прави. Ебал съм му мамата. Ето, има ли во... О, зомби. Искам си местицата. Добре, сега е време за интересни неща. Трябва да се слезе колкото се може по-безопасно. Тъпи те. Добре, хора. Мисля да спра клипа до тук. Следващия епизод ще си вземеме нещата, защото клипа вече стана прекалено дълъг.